Здравейте! Следобедът у нас ще е сравнително топъл с температури около и над 20 градуса. Над централните и източните райони ще е предимно слънчево, а на запад ще има доста облаци. В планините на западната ни граница, както и Рила и Пирин, се очакват и слаби валежи. Вятърът ще е слаб в източна България, до умерен от изток, което ще задържа температурите по Черноморието по-ниски. Максималните показания на термометрите днес ще са между 19 и 22 градуса, край морето по-ниски 16-17 градуса. В планините на изток ще е предимно слънчево, но в масивите от западна България облаците ще се увеличат и на места за кратко ще превали. Вятърът ще е слаб от изток. На връх Мусала максималната температура ще е около 1-2 градуса, на Черни връх 5, а на Рожен около 10. В Северна Европа времето и днес ще бъде променливо. Бури с грамотевици се очакват в Германия и Полша. В Испания за пореден ден температурите ще надхвърлят 30 градуса. Облачно и дъждовно ще е по източното Средиземноморие. Циклонът от тези райони ще се придвижи към източните Балкани, с което в края на седмицата ще донесе облаци и валежи и в нашата страна. Утре ще се заоблачи. В източна България следобед ще е ветровито и ще започнат превалявания. В събота вятърът ще отслабне, а валежите постепенно ще обхванат цялата страна, като ще продължат и през нощта. В неделя отново ще превалява, като след обед дъждовете постепенно ще спират. В понеделник и вторник слабо ще се затопли. Ще има променлива облачност и отново на много места се очакват валежи. Повече за времето може да намерите на Синоптик.бг. Желая ви приятен следобед с Нова телевизия!